Професионална техническа гимназия Никола Вапцаров, град Самоков, специалността икономика и мениджмънт е една от най-търсените, интересните и иновативните. Тя е ориентирана предимно към обучаемите, които търсят реализация в сферата на икономиката, маркетинга, мениджмънта и фирменото управление. Специалността предоставя необходимите знания и опит за успешно интегриране на завършилите във всеки вид съвременен бизнес. Срокът на обучение е 5 години. Многоаспектната и високо квалифицирана подготовка на учениците от специалност икономика и мениджмънт им предоставя не само възможност да се реализират като икономисти, финансисти, счетоводители, ръководители на човешки ресурси, маркетолози, менеджери, бизнес-аналитици и други във всяко българско или чуждестранно предприятие, но и необходимите опити и познания за стартиране и управление на самостоятелен бизнес. Практиките са съвместими с бизнеса в България и чужбина чрез работата по проекти. Доказахме, че през последните 15 години работим и усъвършенстваме методите, чрез които се обучават учениците. Нашата специалност има доста различни и иновативни методи на учене. Учене чрез преживяване, учене чрез правене, мозъчна атака по предмет работа в учебно предприятие, дизайн мислене. Учене чрез симулация. Показваме това, което се преподава на практика и как става в предмета дигитален маркетинг и социални мрежи. Изграждане на ключови умения на 21 век е предприемачеството. Изготвяне на бизнес план и прототип по предприемачество, събитиен маркетинг. Спечелихме многократно регионални, национални и международни състезания. Завършилите тези специално стават професионалисти и конкурентно способни не само на българския, но и на европейски и световния трудов пазар и могат да продължат обучението във всички висши училища и специалности в България и чужбина. Ученикът ще развие и притежава знания и умения, като се прилага обучение с нови бизнес практики, чрез метода учене чрез правене, учене чрез преживяване, интегрирани уроци, иновации, проектно и екипно базирано обучение. Развиват се качества и умения за критичен анализ и мислене, креативност и казуси по материала в професията. Учениците се подготвят за среден и висш мениджмънт във всички сфери на икономиката, участват в проекти, стажове, инициативи и състезания. Завършилите срокът на обучение могат да бъдат ръководители на отдели и направления в бизнес предприятия, да се реализират във фирми с различен предмет на дейност, като участват в планирането на дейността на предприятието и извършват проучвания и други, ръководят собствена фирма и могат да се развиват с над 2000 длъжности и професии. След успешно завършен 12 клас, учениците полагат държавни изпити за придобиване на трета квалификационна степен на професионална квалификация по професия икономист, специалност икономика и мениджмънт. Многобройни събития са организирани от специалността на учебна година, около 15 по програмите на Junior Achievement България, както и в участие в училищни проекти по националните програми на МОН. Също спечелени първи места по предприемачество, икономика, маркетинг и иновационни лагери. В тази специалност развиваме знания, умения и компетентности чрез различни иновативни методи на обучение и дигитални ресурси, платформи с информация, интерактивна дъска, звукова уредба за презентиране на уроци, свързани с професията, проект Еразъм Плюс, но и много личностни качества, с които учениците ни да се развият в живота си и след като завършат училище. Обучението ни по теория, така и по практика има възможност да бъде проектно базирано, за да развиваме работата в екип, груповата отговорност, специфичните умения според личностите, характеристики на ученика, според неговите интереси. Предоставяме възможност за изява на лидерство и предприемаческа мисъл. Няма никакво значение откъде сте и къде отивате. Единственото важно е какво правите. Успешните хора са тези, които имат успешни навици и в тази специалност учениците имат възможности за развитие. Ние, учителите, сбъдваме вашите мечти.